Поздрав од Ташунко, јак нивото се пруга. Де ми заđакнити деца Алберт, Александар, Веселин, Джесика од Ташунку за брата, Мечу и од Алберт, за баба Митка, Асијан за фамилија, Атанасови од Бежаново и Ташунку казва: се што мен да тичате, няма да ме стигните душмани, се така што си лаете. За Амбер чувам да говорите, бил сам тарикат, но забравяте. Алберт сишпо сам постигнал, сам се издигнал и душманите многу на Ташунко завиждате. Има многу да ми гледате, успехите да си лаете. Братята са до мене винаги, на Ташунко е ми гецата ми жал ми доби. Алберт ви показа, на всички ви доказа, от Ташунко ще пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. Имам приятели, душмани, пожелавам добър ден. Ташунко пари си имам, коли си имам, от нищо няма нужда в този свят. Братя, къща пала и най-красивата сестра Джесика. За мене чувам да говорите, бил съм тарикат, но забравяте. Алберт всичко съм постигнал, сам се издигнал. До върха съм стъгнал и душманите много на Ташунко да виждате. Има много да ми гледате, успехите и да си лаете. Братята ми са до мене винаги, на Ташунко е ми. Децата ми са умни и добри. Алберт ви показа, Ташунко на всичките ви показа. Те пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. Имам приятели стари, пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо нямам нужда в